На здраве. Добре, дай. Тя рекна, ма да пеем поздравителя. Да поздравям моята личната сестра Марийка. Давай. Марика, коя? Не ме питай, приятелю, тая черна коса. Ай, тати! Тая черна коса, кобра. обятна стана. Ах, какъв ли бях, ах, какъв стана. На тези млади години, стар човек стана. Ето, Филе Маполес, Калисмера. И така че поздравям цяла България. Ай, тати! Хаса ми го прави. Ето, Филе Маполес, Калисмера. Ето, паникаро. Идя! Ко каза сега? Как Да, се казва? едно, две. Къде е спирката? Едно, две, три. Къде спира автобуса? Да се ето каза. Автобуса къде спира? Това бира ли е или ракия сега? Това е бира, брат ме. Ай, стига! Да. Ай, тати! Субботите на моята мата. Къде той сега? Трибирам се. Кой ще прави, къде се прибереше? Кой ще прави, къде се прибереш? Те рекна. Мен поздравям да пее е класа за нулеса. Да. Но към панда към мрънчет, мангат поздрави са моята. Добре, о. Да поздравям моята личната сестра Марийка, с една хубава песна. Барбаяни чераги, намустиле чераги, ениграма намустиле чокало. Барги Стефано, ела, лели. Ела, барги ми Стефано. Бачка, ще ма приятеля, буто.